Позволете ми от мое име, от името на кмета на общината, господин Йордан Йорданов, и от името на всички вас, да приветствам с добре дошъл Захари Карабашлиев. За всички тук ценители на писаното слово, едва ли е нужно да го представям и все пак с няколко думи. Роден във Варна, завършил българска филология, започнал творческата си кариера с писането на критически текстове, разкази. За известен период от живота си се занимава с фотография, участва в изложби, работи с джаз музиканти, специализира филмови продуцентски класове в Лос-Анджелес, твори на български и английски. Автор на романа 18% сиво, днес е сред нас, за да представи поредния си роман Хавра, главен редактор на издателска къща Сиела. Господин Карабашлиев, позволете ми да ви поздравя за успеха да претворявате в образи, иначе безплътните думи, в едно малко сиво брашно ежедневие, когато делниците малко повече не съпътстват, за това, че приехте нашата покана и започвате литературното си турне именно в град Добрич, деня на Йовков. И мисля, че е време да оставя микрофона, за да ви дам думата, за да споделите с нас вашите вълнуващи истории. Защото, както казвате в едно ваше интервю, и днес на мода е това, което е било винаги на мода. Интересни истории, за да ни карат нас читателите да разгръщаме следващата страница. Знаете ли, не е, кой знае каква често срещна гледка да виждам хора от от управляващите, от властта, от общината, кметове, заместни кметове на мои срещи с хората. И затова винаги се радвам и го учитам, когато го видя. Така че наистина най-искрено благодаря ви. Това говори за осъзнатост, за духовност и колкото и така изтъкно да звучи за един здрав хубав управленчески морал. Така че хубаво да имаме хора като вас. Да, наистина, израснах, роден съм във Варна, но родителите на баща ми са от едно село недалеч от тук. То се казва Крумово. Между Добрич и Варна, пътя за Варна. И всички мои лета, пайзими, ваканции, въобще са свързани с Крумово и с любимата ми баба, баба Петра, баба е прости, дядо ми Захари, които ми дадоха всъщност толкова много, че това, което са ми дали още тогава, продължава и до ден днешен да черпя от него. Това са безкрайните приказки на баба ми, дядо ми, четенето, той ми четеше, майка ми четеше. Така че тези истории, тези семена, които те се засяли с така добруджанския си, така да кажа, с добруджанската си надежда и усърдие и трудолюбие, все още дават плод и в крайна краща дължим невероятно много. Аз пиша и драма, драматургия, пиеси. И имах една актриса, веднъж ми каза: Захари, не си много хубава тази пиеса, твоята неделя вечер, обаче няма монолог, няма монолози вътре. Пък ние актьорите обичаме така да имам монолог, да излезем, да блеснем на сцената. И аз казвам, и аз самия не обичам монолози. Не харесвам монологичното общуване. Хора, които говорят, някой, който така грабне микрофона или пък просто знаете как е в една компания, започва да приказва и приказва страшно много. Та, казвам, аз самия не обичам монолози. Какво тогава те кара да мислиш, че ще включа монолози в пиесите си? Казвам това, защото срещите ми с читатели
никога не минава по монологичен начин. Аз обичам да общувам и да разговарям с читателите. Ето сега с всички вас, които сте дошли тук, и ви благодаря, че сте избрали в тази хладна ноемврийска есен, мрачна вечер, да сте тук, вместо да сте пред екрана или на Фейсбук. Ми се ще да си поговорим просто. Тая вечер бих искал да я прекараме в един разговор, който на вас ще ви даде едно, на мен ще ми даде друго, на всички нас заедно трето.